Батуми и тук ще сме оценали в една къща на центъра. Тук е, тук към нас са пъхни, там няма кой. И сега ще го питам. Стаята. Едното от двете. Батуми на центъра някъде. Айде да видим лифта. Айде да тъмне от високо. Ей, виждаш колко е файлско. Аз сега... Теглите. Ставаше много плюс. Вечерен път. Вечерни пътища са направо. Вечерен път с джипотовя. На море. Али и Нино, они са въртят. Завтра екран. Вы находитесь екраном на Батуми в Блакитном море. Не се движат обаче. Движат се, но много бавно. Thank you.
Това като сувенир. Плажа Каманак, Баластра. Тока Тайфоловата кола, тука Найфоловата кола. А столби, не знам да има. А, има столби, толкова търсва. Соц времето. Малко стара. Да, в венециански стил през 2009 година направен. Да,